В София вече си имаме японска сладкарница, аз нямам търпение да опитам каквото предлагат. Намира се на много удобно място в центъра, а ето и интериора, който е типично японски с аниме усещане. Предлагат най-различни напитки, разбира се и мача, но за мен беше малко късно за мача, затова опитах този ягодов таро милкшейк. Много интересен вкус, различен. Казаха ми, че има сладък картоф в него. Ако обичате по-сладки напитки, това е напитката за вас. Взехме си и капучино, на което можете да добавите сироп от чери блосъм. Но главната звезда тук са тези рибки таяки, които ги правят на момента при поръчка. Взехме си с пистакио и с бисков крем, като много ми харесха. Консистенцията им е нещо между гофрети и палачинки. Много интересно и вкусно, но честно да ви кажа, това, което ме обсеби, са ето тези мочи донати. Това са донати, които са без глутен, с брашно от тапиока. Изключително вкусни са, хора. Първо, че не са супер сладки, имат с различни вкусове. Този, например, е с шоколад и горе с ягодов сироп. Имат леко дъвчаща консистенция, което мен ме накара да се влюбя в тях. Силно ви препоръчвам да посетите това място. Аз нямам търпение следващия път да им опитам мачата.